Намирам се в студиото с Митю, бащата на 5-годишната Ива, която буквално няколко дни преди Коледа беше диагностицирана с рак на малкия мозък. Знаеш ли кога стигна кулминация цялото това нещо? Кулминацията достигна, когато дъщеричката ми си беше вкъщи преди операцията. Жена ми не го знае това. Слагаха и да си ляга в легалцето. Като всяко едно дете не иска да спи, почва да задава въпроси, питаме тати какво сънувах. И аз казах: тати, сънувах твоя дядо Иван. Той беше си отишъл преди 1 година. Тогава чух най-страшният въпрос, който един баща може да чуе. Тати, какво става, когато стане звездичка? Този въпрос. Не искам да давам отговор на този въпрос. Не искам и няма да го дам. Няма да го дам, защото има добри хора. Защото има добри хора, които са ми помогнали и които ще ми помогнат. Знам. България не е богата страна, но България има много добри хора. Молбата ми е към тези добри хора. Моля ви, помогнете ми да не давам отговор на този въпрос на моето дете. Да ни казвам какво е да стане звездичка. Събрали сме се днес тук двамата с него, двама бащи, да си поговорим, ако можем да ви докоснем по някакъв начин, да помогнете кой с каквото може. В момента има кампания дарителска за събиране на средства. Сумата, от която семейството се нуждае първоначално, може ли да я кажеш? Първоначално беше 350 хиляди лева. Последствие нарасна на 600 хиляди, понеже сумата трябва да покрие протонна терапия и химиотерапия, която ще се проведе в чужбина. Тази сума е непосилна. Смятахме, че всичко и да продадеме, не може да събереме и да спасиме дъщеричката си. Затова започнахме веднага да търсим връзки и фондацията на Павел Андреев се отзова и започна да ни помага. Всъщност, как се стигна до там, че да заведете малката Ива на доктор? Какво се промени? Малката Ива 1 неделя преди празниците изведнъж, както си игра, млъкна, дойде при мен и каза: тати, виждам двойно. Аз се очудих, започна да повръща, започна да върви на една страна и веднага отидохме, мислихме си, че е нещо вирусно. Отидохме на доктор, те ни казаха, най-вероятно е вирус, но пуснаха изследвания, те бяха наред кръвни. Аз си казах, че това не може да е така и записахме час на невролог и след това на офталмолог. Видим какво се случва. Не стигнахме до офталмолога, невролога ни каза: направете скенер на главичката Нила, да видим какво се случва там. Слезнахме, понеже скенера се намира на мазето на болницата, в която отидохме. Там ми казаха: вижте, да не обучаме детето, нека да изчакаме по-щадящият ядрено-магнитен резонанс, който да го направим след седмица и след няколко дена, когато се отвори възможност. Обаче тогава нещо прещрака в мене.
И казах, нямах пари. Нямах достатъчно пари за да платя резонанс. Примерно той струваше 200 и нещо, аз имах 200 лева, 40 лева не ми достигаха, нещо такова. И аз казах на докторе, да направим скенера. Въпреки че ще бъде облъчено детенцето, нека, правят се все пак, нека да не чакаме, нека да видим какво се случва. Платих, дадах парите, които имам, последствие жена ми дойде и донесе остатъка и започнахме да чакаме пред кабинета. Докторите се забавиха. Тогава усетих, че нещо се случва. Излезе, няма да забравя, жена ми беше дошла и каза, миличка, има нещо, което притиска главичката на детето ти. Жена ми. Отидохме в кабинета на невроложката. Тя ми каза, вижте сега, има нещо, което притиска малкия мозък на дъщеря ви. Случаят е спешен. Може да спре да диша всеки един момент. Варианти са ви два. Единият вариант е Иван Рилски, другия вариант е Пирогов. Пирогов има спешно отделение. Не се замислих, отидахме в Пирогов. Оттам веднага, беше късно вечерта, може би 10-11 часа, свързаха се с професор Светилов в неврологията. Мога ли да кажа името му? Може да казваш каквото поискаш. Професор Габровски. Човека, който последствие спаси дъщеря ми. И доктор Овнарски. Страхотни хора. Обадиха му се, въпреки че беше късно вечерта. Човека консултира докторката и каза, незабавно дъщеря ми да бъде приета в отделение, да започват вливане на системи, които да намалят оттока. Защото всички тези симптоми, които дъщеря ми проявяваше, бяха заради високо мозъчно налягане и бяха животозастрашаващи. На 22-ри направихме ядрено-магнетен резонанс. Докторите в Пирогов са достатъчно опитни и ни казаха начина, по който това тяло реагира с контраста, че е злокачествен тумор. Това беше първата от серия лоши новини. Направихме същия ден, на 22-ри, и един дренаж, клапа, която да отвежда тази течност, която се насъбрала главичката на детенцето ми, към коремчето й. Тази операция също беше нужна, за да може детенцето ми да продължи да съществува. Остана известно време в болницата, изкара една Коледа в Пирогов, в отделението, и ни казаха на 2 декември, на 2 януари, ви приемаме и след няколко дена ще ви оперира дъщеричката. И така, между Коледа и Нова година имаше едни 3 дена, в които тя си беше вкъщи при мен. Бяха много хубави дни. Беше страхотно детенцето ми да е с мен и с жена ми. Жена ми се разболя, хвана някакъв грип и се наложи няколко дни да остане при майка си, докато се поправи. Затова бях с нея. Бях с нея самичък. Сами в апартамента, тя отиде за малко при майка си да си почини и да се съзене психически. И така, на 31 декември изкарахме скучна Нова година. С нея си легнахме в 10 часа с малката. Тя не обича да спинка сама. На 2 я изпратих за операция.
Няма да забравя денят на операцията, когато дойде. Тя е много чувствително детенция. И аз бях от сутринта от 6 или 7 часа там. Малката не беше спала, тя усеща когато има нещо и когато нещо ще се случи. Не беше спала цяла нощ. А ти знаеш ли, че предстои операция? Знаеше, че ще й махат топче на главата. И на всеки, който ходихме, излизахме преди операцията навънка, ходихме в магазинчето, видя си приятел, че те каза, на мене след няколко дена ще ми махат топче на главата. Не знаеше за какво топче става въпрос. Но усещаше, от нас усеща. Децата са много сенситивни. И така. Операционната беше пред отделението. Много, буквално няколко метра. Излезе малката, подготвена с адвокат. Върна се от вратата на отделението. Прегърна майка си. Аз бях там. Каза, мамо, обичам те, много ще ми липсваш. И една сестра я взе към отделението. Целунах и по пуската и влезе да оперират. Да се бори за живота си. Тук съм наистина мога да ви опиша как тези няколко часа бяха най-дългите часове в живота ми. Това чакане, тази болка и тези мисли не могат да се опишат. Това е нещо, което никой баща не трябва да изживява. Не трябва да го изживява нито един баща. След няколко часа излезе професор Габовски, каза, че са махнали тумора. Последствие не лекуваш. Доктор Овнарски каза, махнахме тумора по това, което излезе. Не помня ми тук какво беше, но не беше страшната диагноза. Когато отидохме в кабинета му, той ни обясни какви са вариантите. Каза, че според него и по начина, по който тумора реагира, не е медиобластом. Който ще речем медиобластом. Медиобластом е тумора, който се откри в последствие на дъщеричката ми. Най-инвазивният тумор на мозъка от всички тумори, които могат да имат дечицата и хората във вичките си. Казане, медиобластома няма лошия сценарий тогава. Дори една клетка да има, тялото пламва. И започна чакане. Казани 10 дена ще отнеме анализът на пробите, които сме взели. През тези 10 дена дъщеря ми беше първо в интензивното, след което в отделението по неврохирургия в Пирогов. Тук започна втори кошмар. Оказа се, че на повече от 50% от дечицата, които преживяват такава операция на малкия мозък, с такъв вид тумор, развиват едно състояние, наречено церебрален аутизъм. Това е нещо, което хората са гледани, може би, в филмите на ужасите, са обладани от духове хора. Същото е. Детето не започна да ни хапе, да реве, да вика, да къса дрехите си, не можеше да ходи, не можеше да говори, не използваше дясната си ръчичка, беше загубено в мислите си. Нещо страшно. Нещо страшно, което никой не може да издържи. За да се справим с това, помолихме докторите в отделението да направят компромис
И да се сменяме аз и жена ми вечерта, за да може жена ми да си почива и да се наспи. И кажи ли, че през вечер аз оставах през деня при малката, защото тези кризи, които тя получава си с викове и с крясъци, бяха през час. Нямаше как да се спи. Както се досещате, в нашата стая дори дечица ни настаняваха, защото беше страшно. Още нося белези по ръцете си от едните зъбки. Беше ужасно. Питах доктори различни. Те ни казаха, че ще мине без медикаменти, защото тези медикаменти последствие ни казаха могат и да са и да помогнат и да навредят. Това състояние започна лека по лека да се подобрява, не веднага. Като в момента дъщеричката ни започна малко да ни говори. Вчера получих първата си целувка по бузата и преди няколко дена направи първите си крачки. Държейки я за двете ръчички, аз и жена ми, но направи първите си крачки. И така минаха 10 дена, даже може би бяха по-малко, когато доктор Овнарски дойде при жена ми в отделението и е казал: съжалявам, но дъщеря ви има медиобластома. Спомням си, бях вкъщи, аз работя вкъщи хоум офис, обади ми се, силно разстроена, каза: моля ти се, ела, резултатите нива не са добри. Има най-лошия възможен тумор. Веднага скочих, ние живеем в квартал Лагера, усетих се, че не съм в състояние да шофирам и се качих на трамвая. За 5 минути стигнах отделението тичайки. Това беше втората новина, с която се сблъскахме. Веднага започнах да търся клиники. Веднага започнах проучване. Какви са вариантите? Насочиха ни към протонна терапия, понеже нервната система на дечицата е много чувствителна към облъчване и всичко нормалната лъчетерапия, която се прави за възрастни хора, е пагубна за тях. Даже е забранена, както беше споделил професор Габровски. Протонен център в България, център за протонна терапия няма. Вариантите са в чужбина. Всички възможни центрове, които има, бяха получили запитване от мен. Без Турция. Навсякъде. Хората получиха резултатите на дъщеря ми с молба за лечение. Отговор не се получи до преди 2 дена. А времето течеше. От една клиника в Чехия бяха писали, че 4 до 6 седмици дъщеричката ми трябва да започне лечение. Беше минала 3-та седмица и започне 4-та седмица. Беше страшно. Защото времето ни притискаше, нямахме отговори от никъде. И така, преди 2 дена получихме отговор от клиника в Испания, в Мадрид, които ни казаха: готови сме да вземем дъщеричката ви, също 102 000 евро, започва протонна терапия при нас, за химиотерапията ще видим изследването, което се прави на
тумора ДНК изследването и ще ви изпратим оферта и за него. ДНК изследването го очакваме в понеделник. Този понеделник, живот и здраве, да бъде направено. Още преди това се свързахме с Павел Андреев и започна кампания за набиране на средства. Вчера клиниката от Прага ми върна, че не могат да ни вземат. Че не могат? Не могат да ни вземат и ми казаха, съжаляваме, Митьо, ето това са центровете за лечение в Европа с протонна терапия. Отделението ни е пълно. Хората, които ми казаха, че дъщеричката ми 4 до 6 седмици трябва да започне лечение, казаха, съжалявам. Откази получих и от Швейцария, отказ получих и от САЩ. Дори там започнах. Моя позната живее там и каза, има страхотна клиника, която води експериментално лечение. Имат протонна терапия там. Лечението ще е безплатно. 30 часа полет. Ще ги издържите, но всичко трябва да се опита. Аз нямах никакви оферти до тогава. Те ми отказаха. И така, преди ден вчера научих най-хубавата новина от серия лоши, че ликвора на дъщеричката ми няма туморни клетки. Което ще рече? Че медиобластома не се е разпространил в гръбначния мозък. Не се е разпространил, което е... Имат съмнения докторите за една голяма половин сантиметър разсейка на вратленцето им и няколко по-малки. Докторът от ИСУЛ, понеже дъщеричката ми вече не се водише хоспитализирана в неврохирургията, а вече ни прехвърлиха в детската онкохематология. Там, където дечицата в България се лекуват от ракови заболявания. И там ни казаха, изтеглиха и течност от ликвора, казаха ни, вижте, тези разсейки будят съмнение. Отидете в Иван Рилски, там скенерът е много добър, доцентът е много добър, който ръководи областната диагностика, той ще ви каже. Отидохме и вчера беше и той каза на 50 на 50 съм това да са злокачествени за образование на вратленцето на дъщеричката ви. По-скоро съм не. Така или иначе ще започнете терапия. И докато носех резултатите, понеже докторите в Мадрид искаха да им изпратя резултатите, те са на диск. Единственият човек, който познавам с CD, беше брат ми на работата му. Докато шофирах с дисковете, ми се обади докторът. Дъщеричката ми отисъл и каза, дъщеричката ви няма туморни клетки в ликвора. Туморът не се е разпространял в гръбначния стълб. На един светофар в колата си аз виках, че дъщеричката ми от много рискова с 30% шанс да достигне 5, да живее 5 години, шанс се катиха на 50. 50% шанс детенцето да оцелее с 5 годинки. 50% са страшни, 50% в този момент за мен бяха невероятни. Невероятните 50%. И така, това ни води до днес, когато доктор Фисул на обяд ми даде становище, че дъщеричката ми трябва да продължи лечение в чужбина с протонна терапия, с което аз мога вече да кандидатствам в здравната каса. Здравната каса да ни съдейства да ни отпуснат средствата, които да покрият протонната терапия в Мадрид. Днеска отидох там
Хората бяха много любезни. Бяха гледали интервюто по BTV. Питаха ме защо така с други медии съм се опитал. Аз нямах време. Понеделника болницата в Мадрид очаква да й се заплатят 104 000 евро, за да започнат лечение. Лечението е на 12 февруари, седмица преди лечението трябва да се правят изследвания. Тоест, здравната каса има ден и половина да задвижат всичко. Помолиха ме да попитам болницата дали работят с един сертификат S2, с който могат да се лекуват граждани на Европейския съюз в страни в Европейския съюз. Очаквах, че тъй като Испания е в Европейския съюз и болницата е в Мадрид, те ще работят с този сертификат. Оказа се, че доста болници не работят. Болницата в Прага работи, но те ме отказаха. И преди да дойда тук, им писах в 4 часа, така и така. Болницата, която са ни приели, не работи с този сертификат. Ако имате нужда от още документи, съм на среща. Защото сумата, която в момента има събрана, следно беше около 350 000 лева, не достига. Ние ще преведем тези 200 000 лева, останат 150 за химиотерапията там. А химиотерапия трябва да се прави. Казаха ми го 2 майки, минали през този ад. Каза ми го един професор. Думата на професора не е толкова, колкото думите на 2 майки, минали през този ад. Аз вярвам на тези майки, които ми казаха какво може да ни очаква, ужаса, който дъщеричката им може да преживее и това, с което ние може да се сблъскаме. И така, чакам отговора на здравната каса. Чакам да видим дали България ще ни помогне. Но все пак помогнаха ни много хора. Хора, които ни познават, близки приятели, всякакви хора. Хора от други страни. Училища извън България. Толкова много хора откликнаха на нашия призив, защото най-тежко е един родител да види детенцето си болно с 30% шанс да изкара 5 години. Това е жестоко. Това е нещо, не може да се опише. Това е моята история. Коледна история, ужасна, трябва да е с хубав край. Не може край да е лош. Толкова много хора са помагали, толкова много хора са гледали нагоре и са се молили. Няма как да е с лош край. Няма. Може ли да призовеш хората, но? Защото все пак сумата не е никак малка. И аз всъщност искам да призова държавата. Щом може да отдели за 2023 26 милиона помощи за украинските бежанци, то мисля, че държавата може да помогне на децата на България. Но ако държавата не иска да помогне на децата на България и не иска да помогне на Ива, то ние българите, бащите, майките и децата на своите родители може да помогнем дори и с минимална сума. Не се обръщам към хората, които имат много пари. Хората, които имат много пари, те може би няма да влезат в обувките на Митю. Обръщам се към нормалния
обикновен човек в България, който се опитва да оцелее и който знае колко е трудно да се бориш с живота в България. Затова, ако се обединим и всеки помогне с малко, дори с левче, ние сме 6 милиона нация. Кой каквото може, нека да помогне на Ива да прекара много коледи със семейството си. Защото човек никога не е застрахован.